Добър вечер, господин Кънев. Вечер. Петър Кънев, депутат от гражданската квота на БСП и заместник-председател на КРИБ. Съвсем кратко ще говорим по телефона, защото един бюджет не може да бъде включен в анализ за 5-6 минути, но така или иначе, каква политика предвижда според вас, като и освен това и работодател? По-скоро социална или про-бизнес? Защото оценка няма да ви дам, по-скоро ще ви кажа каква беше оценката на тристранката, която, mm-hmm, знаете, че вчера приключи. Да, тя като заглавие звучеше, че синдикатите не харесват бюджета, пък вие бизнеса много, го харесва. Беше много странно, че работодателите харесаха един социален бюджет. Е, това имах предвид. А синдикатите не харесаха един социален бюджет, тъй като години наред вече бюджетите бяха доста по-различни от този, който сега идва. Първата ми оценка и оценката на, така, на медиите, на икономисти, на специалисти е, че това е един добър бюджет, внимателен, предпазлив бюджет. Бюджет с три приоритета, вие ги знаете, те сме и коментирали, това е социален бюджет, това е бюджет свързан с образованието и бюджет свързан с тъй наречените програма икономически растеж и региони. На второ четене? Една нормална процедура върви в момента, няма никакви драми. Движим се в сроковите, в които трябва да вървим. Знаете, че днеска може би, това е новина, но новината е, че днес мина на второ четене вече, първи от данъчните закони, закона за социалното осигуряване, така че няма нещо, което да произведе сериозната новина, освен че синдикатите не са доволни, а бизнесът е доволен. Обаче бизнесът, ако трябва да бъде откроен, не е доволен от това, че няма реформи, че той плаща осигуровки, че вдигат максималния осигурителен доход и че... Което абсолютно прави сте и бизнеса си е прав за себе си. Да, резки реформи, сериозни реформи в този бюджет няма. Те първо обаче ще се коментира как ще се отрази. За пръв път ние вкарваме два инвестиционни фонда или по-точното име е две програми. Едната е за 500 милиона лева, втората е за 100 милиона лева. Първата е за инвестиции, основно капиталови разходи ще бъдат, на които ще участват всички министерства, ведомства и общини. Програмата е всъщност европейската програма за кандидатстване, програмно бюджетиране. Това се прави за пръв път в България и мисля, че ще бъде интересно. Опасенията на бизнеса, тук аз четах и на двете организации, основните КРИПи и Стопанската камера, какви са опасенията им, дали ще има достатъчна прозрачност при разпределението на тия пари. В момента се разработва правилника, мисля, че до приемането на бюджета всичко това ще го видим като цяло. А за минималната работна заплата всеки си прави сметките. Това беше един ангажимент, между другото, на партиите, спечелили изборите в край на краищата. Не ви ли притесняват? Които участват в управлението, исках да кажа. Как ги тълкувате тези две големи пробойни, които не са от днес, не са и от вчера, за съжаление, в пенсионната система и в здравната система? Защото това замразяване на пенсионната реформа, на увеличаването на възрастта, вчера коментирахме с бившия министър Нейков, само проблеми ще донесе от тук нататък на бюджета, който ще трябва да прави трансфери към НОИ. Вижте, спор по това няма. Да, проблеми ще има. Да, въпросът стои открит. Но в края на краищата аз по-скоро ще коментирам здравната реформа. Големият проблем какво правим с здравната реформа. Защото преди 6 години, аз спомня много добре, бях в една работна група, говорихме за тъй наречения втори стълб, говорихме за частните фондове, които ще участват в здравеопазването. Последствие, малко преди изборите, тая идея просто беше отложена във времето. След това ГЕРБ я загърбиха и цяло приключи с идеята. Сега тя отново се възражда. И то много слабо, да, казва се, за 2%. Проблема го има. Да. За мен, честно да ви кажа, големият проблем в този бюджет не са толкова минималната работна заплата. Това е един с много остан спорт между, да, работодатели и синдикати. Пенсионната реформа, да, проблем е, но имайте предвид, че там замразяването е само за една година. Тоест ние в рамките на следващата година трябва да намерим решение. Има доста интересни неща, които минаха сега в тия 5 закона, данъчни закони, които са всъщност скелета, структурата на бюджета. Кое е най-интересното? Защото там за бизнес има много интересни неща. Тук големия въпрос е, има ли още резерви в приходната част на бюджета?
Сегашният бюджет не е мързелив, напротив, той е доста напрегнат, но все ми се струва, и това бяха коментарите и в бюджетна комисия, и в икономическа комисия, че особено в частта на акцизите има още резерви. Е, това щях да попитам. Какво стана с борбата с контрабандата, която по време на предизборната кампания... Нека да оставим на новия шеф на митниците, на Кирил Желев, да му оставим поне 30 дни, които му се полагат. Да не го почваме от втората седмица да дава резултати. Добре. Вие знаете, че икономиката е една доста инерционна система и там, където дупките са отворени, много трудно се запълват. Последен въпрос... Аз, между другото, си направих на един труд. Вчера се извадих последно от агенция Митници продажбата на бандероли за цигари последните години. Тя е публична информация, може да се я вземете. Там са отчайващи резултатите за последните 6 години. Казвал съм ги и друг път. 2008 година 1,2 млрд. Бандерола официално продадени. 2012 година 600 милиона. Сега никой не може да му види, че пушим два пъти по-малко. Просто имаме огромна контрабанда. Само да ви попитам, вие имате ли информация защо финансовото министерство спря да дава тази сводка за възстановеното ДДС или за по-скоро за просроченото ДДС? Защото това беше в началото много силен такъв пропаганда. Тя беше много усилена. Това, което последната ми информация от преди няколко дни, между другото на заседание на бюджетна комисия, го зададаха точно колегите от ГЕРБ, е, че практически към днешна дата ДДС-то е изплатено изцяло на фирмите, които е трябвало да го получат. Тоест в момента задържане на ДДС няма. Много ви благодаря за този експресен коментар. Живот и здраве, ще се видим в студиото. Петър Кънев, депутат от БСП и заместник-председател на КРИБ, освен това собственик на печатницата.